вечерните новини. Здравейте, тази неделя продължава. Как се става част от Националната служба за охрана? Поредица от физически тестове за издръжливост са препятствия за десетки, които искат да пазят хората от властта. Колегата ни, Митю Маринов, с поглед отвътре сега, той ще ни разкаже за това как се подложи на всички физически изпитания, през които минават и кандидатите. Здравей! Добро утро! Ами да, ще ти разкажа, но преди това само да разчисти периметъра. Да, свободно е, да. Тук пред сенсора съм, да. Да, добре. С колегите имахме само да доуточним нещо. Кой да очаквам да влезе? А, никой не очаква, аз вече съм тук. Да, както ти спомена, всъщност се опитахме да влезем вътре в залата, както виждате тук и на екрана, после ще ви покажем и репортажа, в залата на НСО, там където те се подготвят, там където те издържат своите изпитания. Важно е да отбележим обаче нещо. Има така на наш журналистически език, има информационна причина да го направим цялото това нещо. НСО не всяка година обявява свободни места за охранители, а пък от края на миналия месец вече обяви за 20 места за охранители и 10 за шофьори. Този тест, на който аз се подложих, е изпитен тест за охранители, т.е. тези, които пазят премиерите, председателя на Народното събрание, президента, също може да бъдат видени на постове в най-важните институции в държавата. Докато при шофьорите е малко по-особено, всеки, който иска да кандидатства там, трябва да има книжка за категория С. Аз такава нямам, имам само Б, карам си леко автомобил, че и толкова. Затова реши да се пробваш за охранител на властта. Тези хора, които наистина виждаме, да, обграждат хората на ключови позиции в държава. Между това са едни изключително подготвени, здрави мъже. Всеки ги е виждал. Най-малкото в репортажите, които ние правим, те са малко така в нюанса. Някъде зад гърба на премиера, зад гърба на президента, но се виждат едни изключително здрави атлетични мъже. И това, което сега ще видят нашите зрители, което се случва в залата и аз минавам през него, те го минават всяка седмица. Те трябва да са подготвени постоянно. Тоест, те минават тестове и изпитания всяка седмица, не просто тренират. Точно така. Те постоянно са тренирани, така както сега ние ще покажем, че трябва да бъдат тренирани, така че постоянно да са в такава форма. Нещо важно обаче, понеже за да достигнат кандидатите до тук, трябва преди това да минат медицински тест. Това е рутинна проверка в ВМА. Събличат се чистак голи, както всеки знае, нали? Минават, аз не знаех, съжалявам. Опипват там каквото е нужно, проверяват. Но любопитното тук е, че около 30%... Какво им проверяват и опипват? Еми, каквото е нужно сега. Физически трябва да са пригодни. Медицински, разбирам, тестове се правят. И любопитното тук е, че около 30% от кандидатите не издържат още първия този медицинската проверка. Тези медицински тестове. А около 60-70% не успяват да издържат ето тези тестове, физическите. Които те, между другото, на своя език ги наричат тестови батерии. Според мен това по никакъв начин не те зарежда, то те изцежда, така че накрая оставаш без батерии по-скоро. Но ако може да изведем някаква тенденция от тези данни, 30% на медицинските тестове още отпадат. 60-70% на хората, които са останали до тази част, също отпадат. Тоест, може да кажем, че и ако има някаква така негативна тенденция, то е, че младото поколение става все по-кьопаво. За така, жалост. Хубаво го, по-научно му го... По-научно му... Го обясни и го обобщи. Но само да доточним, че това все пак е хора, е процент от хора, които са си въобразили, че стават за тази работа. Тоест, това е такива, които смятат, че са подготвени, да, и могат. Да, така е, между другото, явяват се немалък брой спортисти, бивши, настоящи и така нататък. Редно е да кажа, че аз спортувам, не съм се позамнемарил, така да се каже. Ще видят нашите зрители, че не просто спортуваш, а демонстрираш отлична физическа форма. И все пак искам да кажа, че не съм спортист човек, но спортувам за удоволствие и тонус. Така че имам някакви... Поназнайвам той и уни, дето се вика в физическа... Накратко сме от това да го видим. В такъв случай искам да отправя към теб едно предизвикателство. Ще го наречем NSO Challenge, както беше популярно преди в социалните мрежи, но сега се притеснявам аз да те помоля да паднем за 10 лицеви опори и да видим Мария Цънцрова възможно ли е да направи 10 лицеви опори в ефир. Притеснявам се, защото разбирам, че тук боядисваме нещо. Ние сме в един перманентен ремонт. Постоянно да, ремонтираме. Сега подобряваме всичко. Средата около нас непрекъснато се подобрява. Това е причината днес да имаме ограничен на периметър. Та какво очакваш да направим, да, сега? Да, да кажем нашите зрители, че ние сме в постоянен ремонт. Цънцрова тук е мазала с четката цяла вечер.
Репортерите до обяд правим репортажи, след обяд лепим гипс в картон. Това е. Все пак трябва и нещо полезно да свършим. Да, сега, за да не губим повече време, да пробваме 10 лица да опори да направим заедно. Моето предизвикателство е към всеки вкъщи сега да падне и да се опита да направи колкото може. До отказ. Айде! Айде, давай ти си. Е, само, не, че може да гледаш само от другата страна, че стане неудобно. Какво е да стане неудобно? Айде, дай, пробваме. Не, как си представяш? Аз не съм в вид подходящ за падане за 10 лицеви опори, иначе не ме затрудняваш с броя. Аз знам, че си жилка и си се боксираш, тренираш бокс. Е, в такъв случай тогава анонсирай видеото, докато аз правя лицеви опори, защото човек като покаже пушка, трябва да гръмне. Хайде, и сега ти ме накара. Да. Така, едно, две, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Гледаме! Айде! За Националната служба за охрана могат да кандидатстват мъже и жени до 32 години, да имат поне средно образование и да минат медицински тестове. След това идва най-интересното – физическите изпитания. Сега ще се опитам да стана част от Националната специализирана охрана и за целта ще мина няколко изпита. Иначе колко тежа, около 87 кг и съм висок 1,85 см. Възможно ли е репортер на BTV да стане охранител на властта, предстои да видим. Да преминем към първото упражнение, набиране от висилка. Условията са следните. Първо да имаме пълен вис с изпънати ръце и при набиране брадата да отива над лост. След което връщаме пак до пълен вис, до изпълнение на ръцете. Всички упражнения имат минимум, който трябва да бъде покрит. За набиранията кандидатите трябва да направят поне 10. Всяко в повече дава допълнителни точки и по-голям шанс за кандидата. 7 точки взех ли? 20. Взехте 7 точки. Даже ще ги записвам точките. Тоест резултата. Вики, дай му ключ. Значи ето първото е взето. Много различни кандидати имаме. Имаме хора, които са много подготвени. Наистина много подготвени. Те обикновено след това стават и наши служители. Но има и хора, които откровенно заявявам, не могат и по едно набиране на това, което вие направихте 20, не могат и по едно набиране. Хора на приблизително вашата възраст, които по неизвестни за мен причини идват тук без дори да са опитали. Защото понякога ние задаваме въпрос, добре, опитахте ли го това упражнение? И те казват, ми не, дойдох да се пробвам. Няма нужда да идват да се пробват, необходимо е да се подготвят. Второто изпитание е лицеви опори. Вземаме позиция така, че гърдите ни при спускане в долна позиция, гърдите ни да докосват гъбата, след което да изпъваме лактите до край. Да. Държа да отбележа, че това упражнение се изпълнява за 60 секунди в начало. Тук кандидатите трябва да направят най-малко 50 повторения. Край. 63. 62, 64. Това са 5 точки. Можем ли да очертавам някакъв основен профил на кандидатите в НСО? Около 20, 25, 27 може би този е най-често срещания. Чисто възрастов профил на кандидатите. Аз съм сигурен, че има изключения. Кой е най-възрастният кандидат, който вие сте срещали? Най-възрастният е колко, който е определен по заповедта. 32 години. 32? А явяват се такива хора? Явяват се, да. И искам да ви кажа, че те са доста добре подготвени. Третият норматив са коремни преси. Ляга се назад. Краката може да са леко свити. Не е необходимо да се изпънат. Условието нашето е ръцете през цялото време да се намират на главата. Може да се тука отпред, но всяко повторение с отделени ръце от главата не се зачита. Начало. Това е бавно, няма да ви стигне времето. Тук отново имаме 60 секунди, а минимумът са 50 повторения.
За 10 секунди още. Стоп. 34. Да ви кажа ли точките или ще отгадне? 0. Това автоматично ме дисквалифицира. И не продължавате нататък, но с оглед експеримента предлагам да продължим и с другите упражнения. На кое обикновено отпадат най-много кандидати от всичките тук физически уреди? Точно дойдохме на темата. На това упражнение отпадат най-много кандидати, след което на координационния тест, който ще изпълните малко по-късно. 3, 2, 1, начало! За следващото изпитание излизаме навън. Кандидатите трябва да изтичат километър и половина за не повече от 7 минути. Всяко по-ниско време дава отново допълнителни точки. Време 5 минути 48 секунди. Това са някъде около 5 точки според мен. За последния тест влизаме отново в залата. Преди да стигнат до тук момчетата, трябва да минат медицински тест. Голям препъникамък ли е този медицински тест в момента? Статистиката показва около 30% от всички кандидати не преминават през изследването. Увеличава ли се броя на хората, които отпадат още на медицинските тестове? Драстично. Драстично се увеличава. Драстично се увеличава броя на отпадналите и при медицинските изследвания. Драстично се увеличава броя и на кандидати, които не успяват да преминат през тестовите батерии. И следващи физическото им състояние. Просто това е, за съжаление, една негативна тенденция. Това е акумулация от причини. С занемарен здравен статус при младежите, много висок процент на употребяващи психоактивни вещества, употребяващи алкохол. На финала кандидатите се озовават в залата за борба. Но не за да се бият, а за да се изпробва тяхната координация. Финалният тест винаги е различен. Той включва разнообразни упражнения за устойчивост, бързина, памет и равновесие. След умората и стреса от всички тестове досега, трябва да се запомни последователността на упражненията и отново да се изпълнят за време. Не повече от 80 секунди. Ставай горе, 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 горе. Време. 3 секунди. А това ли беше всичко първото? Това беше всичко от изпита за физическата ви пригодност. И какви са резултатите ви като за финал? Резултатите на два от изпитите, за съжаление, не успяхте да покриете минимума, което означава, че ако съхраните вашето желание да бъдете наш служител, може да заповядате отново през следващ конкурс. Опитах се, за жалост не можах да издържа някои от тестовете. Коремните преси и този координационен тест ме провалиха. Но аз оставам надежден, че може би до година мога да се пробвам пак да кандидатствам. И евентуално да пази гърба на бъдещия следващ премиер. Сега си обуя чорапите. Край!